как си ти? Отиваме добре, изморен. Изморен, августовски изморен. Така. Като типичен август, където се случва всичко в рамките на... Във Варна всичко се случва в рамките на август. Нещата, които се случват от януари до май, са по-малко, отколкото нещата, които се случват от 1 до 15 август. Имам чувството. Между другото, много колеги се оплакват, че този август нямат толкова натоварване. Този сезон по принцип е по-слабичък. Да. Човек, що не пресича? Този сезон, даже и за миналия се твърдеше, че е много слаб, но то беше точно, защото 23-та беше много силен. И понеже 20-та, 21-та, 22-та се имаше някакви локдауни, някакви ограничения за сватби и такива неща. А 23-та вече всичко беше ясно, че нали, няма как да се случи. И така, поради тая причина, този сезон пък предния бяха една идея по-слаби. Макар че на мен предния ми беше много силен. Ама то всичко е относително. Но сега имах по-малко сватби тая година. Обаче пък имам много други ангажименти, като например всякакви корпоративни такива разни снимки за реклами, за Kaufland пак имах някакво ангажимента. И то накрая събира се пак. Овто и гледа откъде ма праща по прилеп. Хубаво там ще кажа. Щом мига червеното, значи записва. Добре. Просто си го спира. Спокойно и да не запише нищо, няма да е голяма загуба. Между другото, наскоро говорих с една колежка, те са семейство, и тя каза, че сега е най-удобният момент, в който, минавайки към еврото, може плавно да се увеличат цените за фотографите, като цяло за фотосесии и така нататък. В принцип, да. То така или иначе всяка година се ги дигаме. Тя много радикално смята, че трябва, както сега са в лева, да минат същите цифри в евро. За което за мен е доста... Малко прекалено ще е. Да, и аз така мисля. Шоково. Да. И ние трябва да внимаваме защото като цяло притеснението на всички в България, на голяма част от хората в България, е, че цените ще скочат двойно, като минем на евро. Да. И те затова 1000 комисии сега ще направят да следят дали има драстичен скок на цените, така че и с това трябва да внимаваме. Сега нормално едни 10, 15, 20% да се дигнем цените. Инфлационния защото индекс. Толкова си скачат по принцип. Обаче с такова драстично 100% вдигане трябва да се внимава. Примерно ако ти искат оферта за до година, даваш ли я вече в евро? Още не съм направил, буквално, в смисъл, бях казал след 8 юли, като приемам всичко като е 100% сигурно, и от 8 юли до сега с всичките ти ангажименти въобще не ми е останало никакво време. И всъщност цените ми все още са в лева, трябва да ги направя в евро и трябва да ги преизчисля много. Аз хем гледам офертата ми да изглежда визуално добре, хем сега като се представя с тия двойни цени и то едната ще е с някакви... Аз ще гледам еврото да е закръглено, левовете да вървят с някакви стотинки, ама няма как. Ще трябва да се мине оттам. Тегав период. За всички ще е така. За всички ще е така. Тъй, че едно по-прилично дигане на цените може да се случи, защото то ще се случва да сега така или иначе. Най-вероятно във всички сектори ще има леко поскъпване. Къде е по-сериозно? Последните години, къде нямаше... Аз сега като се замисля, в момента цената ми, ако я преизчисля в евро, значи в момента за тази година все още е 2200 лева. Говоря най-ниския пакет, сам най-ефтината цена. 2200 лева. Аз ако я преизчисля в евро грубо, 1100, това ми е цената от 2019 година, мисля. Така че за 5 години така или иначе всичко е скочило двойно. И като имаш аз не дигам чак толкова цените, колкото трябваше, защото примерно в 16-17 година аз наистина бях един от най-скъпите, докато сега далеч не съм от най-скъпите. Много и това аз много по-плавно дигам
Смяташ ли, че ако примерно ако си един от най-скъпите, това би ти донесло повече работа? Като... Много е възможно. Да, защото факт хората... Факт е, че бях от най-скъпите, имах повече работа. Да. Да. Тоест, смяташ, гледам, че все още хората се влияят от това, примерно ако взимаш по-скъпо, че си по-луксозен, така да се каже. Да, влияят се със сигурност и аз наистина се опитвам да не дигам чак толкова брутално, защото все пак, нали, хората да могат да си ме позволят. Обаче пак от друга страна влияят се със сигурност. Защото то вече и толкова много различни стилове и трендове и хората вече се объркват кое е хубаво, кое не е, кое как е, кой колко е добър. Има хора, които са тръгнали преди една година и могат да те убедят, че са най-добрите. Да. Има хора, които са преди 20 години и пак не знаеш как са. Цената много често е определяща за решението. Ето това е в теорията за кривата на глупостта, където, нали, в началото си мислиш, че си много добър и си абсолютно. Много компетентен и в крайна сметка, като минат няколко години, започваш да... Ефекта на Дънинг беше, Колкото повече ставаш компетентен в дадена сфера, толкова повече осъзнаваш, че хич не си чак толкова в час, колкото си мислил някога. Вие при мен се случи със сигурност. Със сигурност. И това после ти пречи. Защото в началото, като си вярваш, че си най-добрия и си супер надъхан, качваш социални мрежи, всичко, знаеш, че си най-добрия, вярваш си и няма проблем. После изведнъж умственият ти багаж почва да ти пречи, това не е чак толкова добро. То дали е, защото започваш да гледаш примерно западни фотографии, западни такива по-висока летва най-малко фотографии. И това, и като стигнеш до едно ниво, където нали, знаеш, че хората очакват от теб да качиш хубави снимки. И някак си вече не можеш да си позволиш да качиш хубава. Да. А пък иначе в началото, като ти пука, някакво да го тръгваш от нулата. Всяка фотосесия пост. Докато после вече почваш да го мислиш, това не е толкова добро, това не е толкова добро и ти търсиш накрая най-доброто и като се обърнеш назад за последните 3 месеца си качил 5 снимки, защото смяташ, че нищо друго не е достойно. Да. Така че със сигурност. А пък социалните медии гледам, че доста добре набират сила и всъщност е много добра реклама. И то даже и платформи като TikTok, примерно, където все още не мога да се пречупя. Почнах леко да качвам. Тая сватба нашата, която имахме на Oasis. Да. Има много гледания там клипчето, което направих. Ти между другото ми даде клипчетата, които си ми направил. Трябва да ги кача. Трябва да ги прегледаш. Трябва да ги прегледам, да монтирам нещо. Тя беше много хубава сватба. Много. Те са много доволни. Да. Аз съм издавал снимките. Да, видях. То даже аз ги издадох в групата, където видях, така че ти си ги разгледал. Да. Харесват? Супер. Какво не ти харесва? Искам да знам, искам вече да ми казват какво не ми харесва. Защото трябва с снимките. Да, обаче, нали знаеш, когато ги гледаш, аз ги гледах с един сантимент, защото нали аз съм бил там, на мен ми харесва самия евент, беше готино, мястото беше красиво. Обаче, когато гледаш нещо с критично око... тук ще правят сватба. Това е нова зала. Когато гледаш нещо с критично око, тогава започваш да намираш неща, които не ти харесват. Да, мен е много ценно вече хората, като ми кажат какво не им харесва. Така че не си ми казал, ще ги погледна с критичното си око. Да. И ще кажа къде... Моето мнение не е толкова миродавно. Всяко мнение, напротив, точно твоето е много миродавно, защото разбираш от фотография, а пък не си, да кажем, някакъв специализиран в сватбите, където да знаеш, че това трябва така и така, нали? Така че всъщност твоето мнение е много добро. Аз даже Аля помолих да направи селекция с снимките, които най-много ѝ харесват. Защото пък тя беше идеалният човек, който да ми каже кои снимки са хубави, защото хем женим сестра. Да. Хем Аля разбира от фотография, нали, карала е курсове, знае, снима и така нататък. И всъщност тя
беше, тя е идеалният баланс между това, нали, от гледната точка на роднина на младожениците. Да, хем е клиент, хем фотограф. Да. Фотограф. Да. И тя ми направи една много хубава селекция с нейните любими снимки. Сега някой ден ще ги кача. Трябва да ги... И от тази сватба наистина може да направим 10 поста и с тия видеа, които с нея и също. Аз ще ти покажа, между другото, може да направим много такива забавни клипчета, докато снимам ритуала, как ти се появяваш. Нали, те си говорят си, четат си обетите и хоп, изведнъж една глава се появява пред камерата. Аз много се смях тогава. Безумно не помня кои са операторите. Сега ще ги видим. Дали имаше ли, нямаше ли, беше ли. Задължително ще им влизаме в кадър. Не, ще се оправим. Аз се гледам да ги пазя, ама все понякога няма как, човече. И даже и на мастер класове, като съм бил на разни воркшопи, специално на Виктор Лакс и Франк Ботоне, защото то зависи какъв е стила на фотографа. Да. А ако стила му е такъв по-позиран, няма проблем да работят заедно с оператора. Обаче ако е такъв, нали, с най-важен акцент на уловения момент, тогава става невъзможно да не влезеш в кадър на оператор. Защото той човек е там, си сложил камерата, снима си, нали, не казвам, че е сложил на статив, държи си. Да. И виждаш, че става нещо и не можеш да влезеш навътре, защото просто няма как. Да. Защото иначе ще му влезеш кадър. Макар че аз началото, като почнах в студиото да работя, защото там, нали, ние фото и видео бяхме винаги екип. 99% от служителите фото и видео бяхме екип. И трябваше да сме сработени идеално и тогава дума да не става да влезеш в кадър. И тогава, нали, имах тренинг да ги пазя много, ама пък тогава и... Добре, ама аз сега от позицията на човек, който снима видеа, си представям, че съвсем спокойно видеографа може да сложи една камера на статив, която да хваща общ план и той с друга камера да се приближи или просто да е с зум към ритуала. Да, или някаква голяма част се слагат, да кажем, едно GoPro като това. За да може да държи един общ план. Да може фотографа, като влезе в кадъра, да може да сложи... Общия план е важен за такива пресечки, и за звук, ако не дърпаш звук особено много, защото преди точно така, неща са важни. Да имаш звук през цялото време. Ако имаш звук, видеото се ще го правиш, обаче ако прекъсна звука, вече тогава проблем. Така че сигурен съм, че те могат да се справят с тези... Смисъл, сработването в екипите е много важно и... Бях на една сватба веднъж. Младожениците бяха извикали някакви оператори, ама някакви такива възрастни хора, дето въобще не си дават зор, просто да имат някакво видео и ги бяха предупредили да не ми пречат по никакъв начин, да не ми правят забележки, нали, че аз съм приоритетния. Той, че ще влизам в видеото, въобще не им пречи на тях да не ме закачат. Нали. Така се бяха разбрали. И аз, нали, почвам да работя с тях, обаче все пак ги пазя, нали, колегите сега, няма да стана пред камерата. Нали. И стоят до него. Пък той човек беше над нещата и въобще не се беше почувствал зле от тази информация или нещо. В един момент само вижда, че снимам по-назад от него и така само ме хваща, бутай се напред него, момче. И ме сложи, ама точно пред него. Защото той хем гледа да ме пази, хем аз не го гледам да пази. Той накрая се изнерви. Вика, няма проблем, давай къде. Може да нямаме видео на тази сала, всъщност аз наистина. Да, имаме видео, защото пише фото и видео започват работа в 3 часа. Така че имаме видео. Имал ли си проблеми с видеография? Да ти кажа честно, много рядко. Ама си имал случаи, където... Обикновено прямо някакви такива, тук как ме влезе в кадър. Сега няма как понякога. Той е някакъв ключов момент, който искаш ти да хванеш в кадър. Ама тъй да имаме проблем, много да се дразним в деня и така нататък.
Наскоро имах един случай.